Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. You make me and the blues your mind. Да. И въпадна. Ти не завиждаш. Виждам се, ако Party rock is in the... Ви сега ще седим на леглотенка. С стил и ще си помахам. Мия! Гледай магия, не магия, гледай. Ще да сваля стола. Габи, нищо. Що стола не се затваря? На Габито стола е развален. Ау! Идва с носа! Ау, как ме забучи! Извинявай! Не искам да падам пак. Съжалявам, не мога да си... Нима бутай пак, моля те. Чао! Не, Габи, не. Това е моят стол! Забутва бе сега сме. Чао, Мия! Лалалала.